Изпращаме нашия приятел Венци, който ни беше на гости. Здраво натоварен. Сега ще прави леко стриптиз. Да, почвай. Някой прави последно. Така. Не, по-лесно се кара. Да, Венци. Днеска до Шумен ще кара днеска 450 км. Да. Венци, до вечерта ще стигнеш ли? Направо. И лошо сега ще като ракета. Като ракета. Бързо експедитивно прибиране. Да. Я малко тук с Венци да ме снимаш. Знаете ли номера са на Витки дрехи? Ето сега с Венци. Тук. Ай, Мир. И живот. Номера са на Витки дрехи. Знаете ли го кафе? Номера са на Витки дрехи. Знаете ли кафе? Че на Витка повече се събира. Като гъниш не се събират повече дрехи. добре. Мъдро. На роло. Точно. Повече неща се събират. Аз съм го забелязал. Ти си отбил топата, да. И служената намерих. Така е, Повече въжета, че да има, ако ме дотегне от живота,